Сложи. Ей така, виж, ето така, така. Лайла? Ей така. Какво наказваш на Лайла? Чеш. Така, виж, шепки, виж. Я се да помогна чичка, да направим дълга земя, баба. Тук към опашката трябва да е тъничка, баба, земя. Къде е бубичката? Е тия. Къде е твоята змия? Нали имаш една? Она е там. Не, виж, кое е така. Еми така ще направим, баба. Червени точки. Добре, сега ще направим червени точки. Тук е жълтичко, виж. Да, еми ето тя е цялата жълта и ще сложим тук там червени точки и ще стане. Ето главичката е по-такава дебела.